Добро утро. Зелената вълна в нашото студио. Погледни го. Да, не е радио точка, сега е другата гледна точка към конференцията вчера. 70 години от рождението на Людмила Живкова е културно... Радио точката има много общо с времето, за което говорихме с Евгения Живкова. Преди малко. Звуча като това... Ние от 2-3 седмици се опитваме да те поканим и да сменим името, а то ето защо било всичко. Има защо, да. Трябва да бъдем малко по-сериозни, може би. Сега... Аз ще призная, че тази Живкова жалей къде се случи. Подходих първоначално последният начин. За мен няма никакъв смисъл и медиите дължат едно голямо извинение на всички хора, зрители, слушатели, читатели и така нататък, че въобще отразиха и се занимаваха с тази явка на придворни лакей, които си обсъждат нещо в историческия контекст или не. Единственото оправдание на медиите, според мен, че те се занимават, ето и сега продължаваме да се занимаваме, за което пак се извинявам, е мястото, където това нещо се случи. Ама това не е малко. Това обаче не е малко. Не е малко. Да. Тъй като никой няма нищо против, наистина свободна държава, всеки да се събира, да почита когото поиска. Но аз смятам, че Софийския университет категорично не може да си позволи такова нещо. Тъй като мен са ме учили, че мястото и случаят са способни на всичко, от революция до война до целувка, затова наистина не е малко. Мястото тук е ключово. И така както медиите се извиняват, поне аз мисля, че трябва да се извинят, и аз се извинявам за това, че говоря по темата, така мисля, че и тъй наречената... управа на Софийския университет също трябва по-мъжки с достоинство да излезе, да се изправи и да се извини. Тъй наречената управа на Софийския университет, на която ние толкова се възхищавахме за смелите речи на откриването на учебната година, не посмя да се появи вчера там. Ти говориш да се извинява. Сега, да. Значи, аз изпомням, тъй като аз съм завършил този Софийския университет. И аз. Ето. Имам право да... говоря по темата. Спомням си, че там преподавателите му учиха следното. Имало два типа хора. Едните хора са, които вадат кърпичката и изпращат заминаващия с кърпичка и цял живот това правят. Другите хора са заминаващите. В Софийския университет мен ме учиха да бъда от заминаващите. Да се интересувам от нови неща, разбира се, с необходимия бекграунд исторически. Спомням си, че в историческия факултет, който не съм завършил, но беше съседна стая, се водиха разни спорове, идваха лектори от историческият, как се казва там, на БАН, това как да го тълкуваме, онова как да го тълкуваме, и ми се е запечатало, казваха ми, ами ние спорим как да го тълкуваме, защото след това твоето дете, като се роди, тогава нямах дете, то трябва да получи адекватната оценка на историята. Нали така? Историците са за това да се събират, да се карат, да спорят и така нататък. В случаят обаче те по-скоро се случи едно словоблудство, което изгради някакъв иконостас, който да, може да се случи маскиран като научна конференция, като жалей, каквото и да е, но не в Софийския университет. Да, всъщност, нали, това, което така ти учев и, как се каже, Пламен Митев, декана, така, тук исторически факултет, това е мястото да се дебатира историята. Дебат нямаше, мога да ти кажа, излезе Светлин Русев. После, поставите, много е рано за история. Нали, то, естествено, че е рано, да. Не е поставило ясна оценка на периода, за който Евгения Живкова говори. Нали? Ето, тя смята, че тогава е било прекрасно, не е имало проблем с свободата. Но историците, доколкото си спомням, дори в европейски мащаб са поставили и са казали, това е един тоталитарен режим. Това го пише в учебника. Смятам, че всеки за себе си е поставил. Само той не е поставил. Да. Не е поставил. Той не е поставил. Да. Сега, и аз в духа на радиоточка, тъй като в един момент дори си мислих, че те утре могат и за канибализма да организират подобно нещо, защото и то е нещо подобно. Имам 4 хипотези за случилото се. Една от тях е вярна и за съжаление най-тъжната. Първата ми хипотеза е, че това е шега. Не е вярно, дай на това. Не ти е вярно, да. Възможно, принципно е възможно, не. Дори една пеперутка като пърха с крила може да предизвика ураган. Малко вероятно, но е възможно. Защо? Възможно е да сте хванали двама ректори, декани на БАС, да видим дали ще влезем в медиите. Възможно е да шега, уви, не е вярно. Втората ми хипотеза е, че тъй като вчера се откри София Contemporary, един фестивал на визуалното изкуство, където влизаш... И тази не е вярна. Това е видеоинсталация, така е. Да. Възможно е това да е видеоинсталация. Това щеше да е супер. За съжаление, вчера си говорих с един
господин, който в някакъв смисъл се учи от него, т.е. не се учи, той ме вдъхновява, казва се Дейвид Гало, той е океанограф. И е човека, който намери кутията на Air France, полета от Рио де Жанейро за Париж, така, който падна. Той я намери на 4 км дълбочина с робот. И много разпалено ми разказва как я намерил и така нататък. Аз го питах, бе, добре, какво има на 4 км? Защото то не е като риф, а не е нещо красиво. И той каза, бе, има едно сиво, гадно, слузесто нещо, тъмнина, нищо не се вижда. Та сигурно това беше някаква видеоинсталация тип Дъното, която е част от София Contemporary. Така, трета. Трета, да. Не е това. Третата е, че е откриване на посолството, ново посолство на Северна Корея. Официално откриване. Те имат проблем, Косио, Северна Корея. Изчезнала е жената на... Забравих как се казваше. Поради точно тази, аватар, поради точно тази причина и това не е вярно. Да. Имат в момента проблеми. И четвъртата хипотеза за жалост е, че това е едно нещо целенасочено, което за съжаление се превърна в дневния ред на обществото. Това е най-тъжното и медиите наистина са виновни за това, колкото е виновен и ректора на Софийския университет. Не мога да си представя, че нещо, което вече е обявено за тоталитарно, трябва да бъде маскирано като хуманно, да се случи в центъра на София и да стане първа тема. Искам само да ти открадна от времето и да кажа, че къде беше академичната общност, която да протестира аргументирано. Там има толкова преподаватели. Имаше един точно преподавател, така, който излезе да протестира, че се вдига шум. При положение, да, че се случва такова нещо, ти можеш да кажеш. Личност на седмицата и така да завършим, според мен е ректора на университета, който професор Илчев, и според се съгласи, организира и накрая и участваше в програмата. По мъжки се покри. И това се не е покри. Може и полет на седмицата. Не, това е, има един вид за македонците, ама да не влизаме в темата за македонците, нали, дето македонец, да, се не предава, че бегаме. Ека, преди ето, е, тъй като на Подарик радио били казал на... Тъй като темата ни беше Феликс, времето се изчерпва, в никакъв случай не искам да зачерквам това, което се е случило преди 1989 година. Има един млад човек, Чавдар Джуров, сина на Добри Джуров, който е извършвал чудеса, т.е. скача от 15 000 метра. Искаш ли да обявиш влизане в Дарик радио? Влизаме в Дарик радио, вече наживо. Здравейте. Съобщи програми и директор на Дарик радио. Тази Живкова жалейка, която се случи, в никакъв случай не може да с червен маркер да се зачеркне и хубавите неща, които са се случвали. Чавдар Джуров, неговият скок, изстрелян с катапулт, с обикновен костюм и така нататък, е едно от тези хубави неща и никой не ги зачерква. Последната ми хипотеза беше този календар, който... Ти нали знаеш за скоковете какво разбрахме от миналата седмица, че трябва спонсори и можеш да скочиш. Ами да... В този смисъл на Чавдар Джуров мога да ти обясня хубавия скок на какво се дължи. Категорично ли не, трябва? Не, не е като да разхождаш тракийското съкровище. Не, ма виждаш, че имало много кандидати и конкуренция на за хора. Кажи за календарчето, което много ми привлича вниманието и не знам какво искаш да кажеш. Намерих го днес в стаята ми, защото наистина не мога да намеря все още обяснение, адекватно и разумно, за това, че медиите се занимаваме с, както казах, тази явка на придворни лакей. За жалост там имаше и умни хора. И го намерих в този календар. Той стои на моята маса и на него пише единствено октомври, май няма годината. Така ли? Много добре. Просто няма я годината. Да припомним, че е 2012 година. Айде, припомняме. Благодарим ти много, Коси. И аз ви благодаря.